Колегите вече доста са казали за децата от други национални общности. Аз ще говоря в повечето случаи за украинчета, нали? Мислех така да го направим. Все едно, това, което ни е по закон, това, което ни е на практика. Много ми се искаше зеленото кръгче да е еднакво, защото да се припокриват тези неща, но за съжаление на практика не е така и това зеленото кръгче много по-малко. За съжаление ли, може би иначе какво щяхме да правим, нали? Нямаше да имаме работа. Да. Така. Дефиниция за непридружени деца вече толкова пъти звучеше, че просто я превключвам. Казваме, че само, че в българското законодателство дефиницията почти се припокрива с тази от директивата. Имаме право тук за правно, говорим за правно отговорни лица, тези деца, които, лицата, които преминават с децата границата на Република България, и за обичайно отговорни лица. И тук, както му се вика, по закон всичко е написано, всичко е ясно, нали? Но не е така на практика. На практика, ето това са, Галя, това са твоите, когато преминават, работим с Галя и Дап. Както ние вече разбрахме, двойката се казва Галя и Дап. И само благодарение на тази двойка, тези украинчета не са в дом за сираци, нали, с едно обаждане тези хора се здобиват с статут. Да, благодаря ти, Галя, още веднъж за което. Защо? Защото нямат точно тази довереност, която трябва да имат. Само секунда, къде ми е слайд, да мога ли да видя? Да, ето. Ще една да там. Само секунда. Тези, които са правно отговорни лица и тези, които са обичайно отговорни. Тук е изписани кои са точно тези лица. Как става на практика обаче? След като тези лица нямат подобна пълномощно, нали, довереност, а може да имат и на триезично, и по принцип въобще с това да приключат всякакви спорове, защото вече ще имат на три езика. Обаче доста от юристите не знаят, че може така да се прави. И на границата им правят подобна декларация за попечителство, с която навлизат на територия на Република България вече с този документ. Обаче, какво става на практика? На практика имаме с следните хипотези. В зависимост от това, майката навлиза с детето с едно и също фамилно име, няма никакъв проблем, влизат, нямат никакви повече пълномощни, нищо. Мама има фамилното име, примерно си някакво, детето с друго фамилно име. Значи правим проверки, търсим пълномощни. Ако детето навлиза на територия на Република България с бащата, проверки стават тройни, да. И в началото март месец 2022 година на гореща линия всеки ден някой от бащите се обаждал с проверка дали тяхното дете е някъде в Европа, защото майките просто са тръгнали, преминали границите и децата не се знае къде са. Имахме и случай, в който една майка, имайки само един задграничен паспорт, но при това две деца, нали, направи много хубава врътка, минала граница с едното детенце с паспорта, върнула се, взе другото детенце с същия паспорт, премина още веднъж. И накрая имаме две деца, а на практика един паспорт и нямаме документи за това, че децата са навлезнали. Нали? Когато идват баба и дядо, значи документите трябва да са пълни, пълен комплект. Имахме случаи в Пловдив, го решихме много успешно, защото майката, просто искам да ви покажа самата, когато хората тръгват от окупираните територии, дават им просто някакъв фърчащ лист, това не е документ, защото той няма нотариална заверка. Кой ще го завери? Руски власти, кой ще го заверява? Няма кой. И тези деца навлизат, че да, майка дава някакво си пълномощно, ама то няма абсолютно никаква юридическа стойност. И в крайна сметка тези лица остават изобщо без никакви документи. И те по закон трябва да преминат през Галя и Дап, нали? Да, през тази двойка, за да може да ни тръгнат в дом. И това нещо отнема по съдебен ред един месец, за да може да позволим това дете с баба си да живеят заедно в еди кое си място за настаняване. Когато бащата е на фронт,
или на окупираните територии. Няма нотариус. Той не може да излезне от окопа и да тръгне да търси нотариус, някой да му завери документи. Така че всички тези хипотези остават изобщо нерешени по въпрос. Когато тръгват хората от Крим, те не могат да преминат през украинската граница. Няма я там. Те при всички положения минават. Крим, това е към Русия, от Русия, Грузия, Абхазия, Турция и чак насам навлизат. Няма друг начин. Колкото и да казват, може да отидат и да вземат документ, не могат. Просто чисто физически им да плуват само. Няма с какво. Разлика има с биометричен паспорт и без биометричен паспорт, ID карт. Защо го казвам? Защото ние когато обясняваме като медиатори, че ние в Украина имаме два паспорта задгранични, всеки ни се смее. Нали? Какви са тези два задгранични паспорта? Имаме биометричен, имаме небиометричен. Защо ги вмъкнах тук? Просто искам да изясним на всички колеги, да им покажа каква е разликата. До сега сигурно не сте виждали. Това е биометричен паспорт. Това не е биометричен. Демек намери 10 разлики. Разликата само една. Ето ачка. Ето тук. Повече нито вътре, нито нищо. Те са еднакви, абсолютно. Защо? Тук означава, че снимат пръстови отпечатъци. Това е. А тук не са. А защо имаме два? Ами защото нашите паспорти са 10 години и до безвизовия режим имахме всички тези паспорти, на хора са им залепени визите в тези паспорти и те са действащи. Ние сигурно сме една от държавите, в които е позволено да имаш два паспорта по едно и също време. Имаме паспорт, който не е изтекал, с визите го ползваш, после отидох си направих биометричен, имам и него, и те са двата действащи паспорта и никой не ги дупчи, защото имам по закон право. Както имаме два задгранични паспорта, имаме два и вътрешни паспорти. Това ни е книжката за такива младежи като мен на възраст. Имаме си книжка. В нея се лепят снимки, всичко както ако се спомняте, нали, в България имаше една такава зелена, да, книжчица, по същия начин. Тези по-младите, това ние не може спокойно да се ползва тази снимка, защото това е лицето, представителката на административните всички снимки, каквито документи. Там виждате навсякъде точно това лице. И това е така изглежда ID карта, т.е. вътрешния паспорт на Украина, имаме ето такъв и ето такъв. Когато хора без задграничния паспорт, нямат такъв, преминават българска граница, митничарите слагат им печат в този паспорт. Което какво означава? Че той не е валиден. И за да изкарат биометричен паспорт в България, не могат, защото те могат да изкарат само въз основа на някакъв вътрешен документ, а той вече не е валиден. Те трябва да се върнат в Украина, да се извадят нов вътрешен паспорт, а вече такъв не могат да издадат само ID карта, изваждат се нова ID карта и тогава могат да влезнат пак и да си направят вече биометричен паспорт. Но не могат, защото без документи могат да навлезнат в България само веднъж. Абсурд? Абсурд, така е. Но, ако им развалят с печат този документ, значи вече нямат валиден документ изобщо. Никакъв. Нито вътрешен, нито външен. След като имаме два задгранични, два вътрешни, как мислите колко акта за раждане имаме? Ми два как? Да. Това е свидетелство про народжение, това е след 91-а година. Така изглеждат. Такива младежи като мен имат ето такъв зелен акт за раждане, в който пише, че аз съм родена в Украинска съветска социалистическа република. Да, толкова съм стара. В УССР съм родена и само с този документ приемат документи за гражданство. Просто от мен да знаете, когато хората ви казват, искаме, нали, да подаваме за гражданство, какво да ги съветват? Приемат само оригинала зеления. Това така ви е просто за информация. Защото това не може да се подправи. Докато търсих снимка в интернет, за да няма никакви данни, нали, все пак да съм коректна, намерих куп такива чисти с телефона, който иска да закупи бланка. Явно с тази цел, нали? Да, да си направя после гражданство на еди коя се държава, все едно, че е роден бил в Украина или някаква друга държава от Съветския съюз. Да, така изглеждат и двата акта за раждане. Какво става с тези деца, които
Както Джад каза, децата родени по време на войната. Живели са по време на войната. Тази война, която от Украина, казваме всички, че е година и половина, но не е така. Войната от 2014. Донецките деца не са живяли, тези, които са родени след 2014, един ден не са живяли не във война. Те на слух, 7-годишно дете може да определи калибъра, дължината, къде се взривило, какво се взривило и така нататък. И какви документи имат те в Донецк? Ми никакви. Той няма акт за раждане украински, защото той е роден в ДНР. ДНР не е една призната република, т.е. на практика той няма нито украински, нито руски. Той си е в едно лице без гражданство, няма никакви документи. Тези деца, които в Крим и примерно на тези окупираните територии, които в момента, за да получат ID карта и вече са навършили 14 години, те не могат да вземат украински документ. Те имат украински акт за раждане, този синичък, но за да получат ID карта, вече няма кой да им издаде, няма Украина там. И им издават руски паспорт. Тоест те и да навлезнат тук, това, което се получи при нас, този казус с това момче, което е осъдено от Крим, който е тръгнал, точно заради това, че той има украински акт за раждане и по рождение украински гражданин, но в момента, в който получава руски паспорт, не се знае в какво гражданство има и трябва да се доказва, че той е украински гражданин, за да може тук да му се направи временна закрила. Така са всички лица, които са родени не само в Крим, но и на всички тези окупираните територии. Това са няколко милиона души. Не говорим за хиляди, за милиони говорим. Така че, ето ви въпрос за дискусия. Това ми трябваше да е тема за този сборник, обаче не успях да я развия, за да може от това нещо да се получи една хубава статия. Пожелавам на Валерия този учебник, който сте създали, да има и продължение като учебник на практика. В смисъл с практически такива процедури, които трябва да се знае, а не да се прехвърлят лицата като топка, така да го кажем. Някой не знае, отивайте в миграция, миграция викат не е към нас, отивате в ДАБ, ДАБ ви казва, па ние защо сме ние? И така никой не знае процедурните решения. Нали? А трябва да се знае при кого отива и какъв документ може да извади. Така, за въпрос. Какво правим, ако майката срочно трябва да замине за определено време, а детето е вписано в закрилата на майката? Що правим тогава? Заместваща грижа. Това е нещо, което процедура, която сме измислили така от всички обаждания и просто го направихме. Заместваща грижа, когато детето бива изведено временно, ако майката е в болница или успешно заминала някъде за определен период от време. Се настанява приемно семейство, ако е малко, ако е голямо, просто да. Тоест ние какво правим всъщност? Казваме на майката да се обажда и вика, аз трябва да замина за 5 дена за Украина и сколкото да се оправи документи, се връща. Вика, много оптимистично. А ако заминавате и моста се руши и вие не можете да замините само за 5 дена, а оставате за 2 месеца, какво става с това 3-годишно дете? Ама ако вие сте върху този мост, в който в момента той се взривява и вас вече ви няма? Ама ако това детенце тича и се чупи ръчичка, просто същото е палаво, кой ще му направи упойка без кукичет? Еми няма кой. Значи майката, ако заминава спешно преди я вземе детето, тя подава така наречената информация, декларация за информирано съгласие. Стигнахме до процедурата, която никой не знае. Защото по принцип аз всеки път казвам, оставате за баба, нали, отивате в отдел за крила на детето, тази там в началото, което показах бланката за попечителство, правите, защото всичко може да се случи и с вас, и с детето. Значи не, когато е в закрила на детето, това нещо на нас не ни върши работа, тъй като ние по закон ставаме попечители, на нас ни трябва така наречената декларация за информирано съгласие. Че съгласна да смениме личния лекар, че съгласна да се извършват ортопедични прегледи, че съгласна да се взема. То, когато е в спешно състояние това дете, то се действа по закона за здравеопазването. В останалото време тя просто си подава декларация за информирано съгласие. То е различно от това така наречено попечителство. А на митницата ще я пуснат ли при положение, че детето е вписано във времената закрила на майката? Да, а къде остава детето? При нас. Ми детето остава, ама някой документ на границата ще кажат, ти си ги продала тези деца. Не,
Тя е чужда разумна, така че едва ли ще има проблем там. Ами, ето че остават много въпроси, нали, които нямат отговор. Тя не е българска граждан, няма да има проблем просто с излизането. Къде остава детето? Защо го няма с теб? Отначало на митни са ги спирали. Няма да я питат изобщо. Те ще я питат, ако имам с детето, къде е вътре. Без него няма да я питат. Не питат. Преминават българската граница, детето спи в колата, вашето ли е вашето, айде. Никой не гледа, още повече, че във факт за раждане няма нито снимка, нито нищо. Така минава. Тук не съм. Когато детето е малолетно, трябва да се остане с някой. Добре, да, ще продължим с дискусиите после. Основните права остават, нали, това, което по зуб, това, което по време на закрила, сега вие казвате по, на практика. Право на пребиваване. Къде? За украинчета. В Елхово право на пребиваване. Една майка пристига в София, а на нея казват, с коте не настаняваме в синята точка на гарата. Съответно, какво правим? Ми да отиват в Елхово. От София в Елхово майка през нощта с дете, без транспорт, без нищо. По какъв начин да стигне? Голям въпрос. Достъп до жилищно настаняване, нали, остава пак Елхово. Ако работим по програма, значи напускаме програмата. Социално подпомагане, социални помощи, вече тук няколко пъти звучеше този въпрос, така че няма да го повтарям. Медицински грижи, храна, която се дава на бебета. Кой получава тази храна? Коя майка с бебе получава храна, смеси и така нататък, това, което е най-необходимото. Дори когато са били по програма за настаняване, с храна, това, което вече го няма от 15 ноември, предоставяли какво? Боб и леща. Едно 6-месечно бебе не еде боб и леща. Вече как предоставя тази храна? Да. Ама ти трябва да го храниш всеки ден, а не въднъж на месеца, когато ти дават този кашон. Право на психологическа и психиатрична помощ. Когато сега липсват децата по... В НАП, нали, беше хакната тази система. Всички тези деца, които не са в системата, съответно какво? Те не могат да получат. Е, да, вярно е. И трябва да отидеш да ги пререгистрираш. Не е вярно. В НАП. 3 минути. Значи, съгласно член 20 от правилника за прилагане на закон на закрила на детето, всяко едно дете има право на безплатна психологическа, социологическа, рехабилитационна и каквото и да е помощ. Просто майката трябва да дойде да подаде една молба за направление. Ама в НАП те лицето... Е, в НАП, какво за дете? Говорим за дете при нас. Имаш ли думата дете в беги от ДСП? Какво за дете? Питай Галя, да. За безопасността, адвокат Валерия Петкова вече говорил за трафика на децата и така нататък. Наистина, темата, която повдигнахме миналата седмица в Благоевград, се оказа, че това е една от най-активните теми, защото тези деца, нали, все някой иска и за паричка, и без паричка, и просто да ги погледа, и просто да ги погали. Има много сериозна тема в това нещо, така че с това направихме направо цяла презентация за безопасността на тези деца и как трябва да се... къде и какво трябва да се направи. Да. Кое исках да кажа още за преводачи на държавната администрация, като... Да, но то, че няма такива. Въпросът, че хората отиват, примерно, в РОП, подават документи, викам, какво стана? Ами, вика, говореше там нещо, обясняваше, ама тя говореше на български, аз нищо не разбрах, да. Така че отиваме утре заедно. Имам деца, които с психологичния, психиатрична, бих казала, трябваше да е подкрепа, защото има много деца с диагноза шизофрения. При тях обаче, за да получим ТЕЛК решение тук, минаваме през много една сериозна процедура. Стои едно момиче, 13 годишно, и така си потупва хубаво братчето си на 3 години. Аз викам, какво става? Тя са шизофрения. И викам, и какво? Ми няма лечение,
няма нищо, защото няма отначало трябва да я регистрират в ТЕЛК, да получат решение. Викаме, какво чакаме, кога ще го убие? Ами тя става вече в пубертетна възраст и става по-агресивна. Разбирате ли, такива случаи не единични. Аз имам поне 6 деца с шизофрения в Благоевградския регион, които нито учат, нито получават медикаментозна някаква помощ, нито медицинска, нищо. Просто абсолютно нищо и това е голям проблем в момента. И не само за деца, има и възрастни такива. И не се знае това дете утре кого ще убие, дали братчето, дали някой друг. Така, право на образованието. Тук вече говорихме, че за да получават право на образование при украинците е по-лесно, защото все пак имат някакви документи. Ама вече разбрахме колко документи имат тези деца, които отиват от окупираните територии, от Крим, какви документи имат. Те нямат, няма какво да потвърдят като документи. И тогава какво правим? Минаваме на тези, на този слайд ще ви покажа директно. Е така изглежда под нея всяка една майка, на която обяснявам по какъв начин трябва да си запише детето в българско училище. Е по този начин, защото като обяснявам, че нямаме документи, трябва да минем по наредбата номер 3, нали, за когато нямаш потвърждаващи документи, значи ще трябва детето да положи към 20 на изпита, нали, трябва да го върнем една година назад, защото няма български език и не ги записват, още повече, че в Украина започваме обучението от 6 годишния, в България от 7, за да може да приравним набора, нали, трябва детето да го сложим една година по-малка възраст да учи. И ето така изглежда абсолютно всяка една майка, с която работя. Окей, Черноморието, нали, голям проблем остава и навсякъде си е така, и за детски градини, и за училища, и когато подаваме, че това дете може ли да учи, защото е 27-мо, сблъскваме с процедурата през МОН, молбата, нали, за да може да ни разрешат още една бройчица за еди коя си паралелка. Това да запишем едно дете, а те са много. Право на изучаване на български език, то само по документ го има, никой не го прави. Иначе да, имаме такава наредба, в която 120 часа трябва да дадат на тези украинчета да могат все пак да започнат с училище. Да, приключвам. Достъп до висше образование, всеки университет чака тези деца да дойдат и да ги запишем, но за съжаление таксите не са като за български граждани, а като за чужденци, което означава няколко пъти повече и поради тази причина тези деца не могат да продължат висшето си образование. Извън училищни занятия, занимания, когато детето, украински гражданин, е записан не онлайн в Украина, а в българско училище, само тогава има право на тези извънкласни занимания и такива неща, защото всяка една община подписва с РОО договор за извънкласни занимания и съответно за тях се плащат тези такси от общината. Ако детето не е български ученик, няма право на нещо подобно. Това просто да го знаете на практика. Когато казвате да, има право, няма право. Само за сметката на родителите. И клубове по интереси, и всичко каквото спортни секции и така нататък. Всичко, което през общината трябва да си записан в РОО, все едно, че си български ученик. За медицинска помощ вече много говорихме. Единствено, което имаме право на лабораторни, нали, изследвания. Плаща здравна каса за детето, когато получава болнична помощ. По закон имаме абсолютно всичко. На практика от Слънчев бряг до Бургас линейката взима 650 лева и така нататък. Тоест, да, колкото може. Защото детето е болно и трябва да го спасяваме. И тези деца имат право на труд. И искам да ви кажа, че сега започва да стартират, нали, след програма Солидарност. Към Агенция по заетостта има 3 нови мерки, които са свързани с Бюрото по труда. Това са младежка заетост, тя за лица до 29 годишна възраст, които те имат пълно право да кандидатстват и да работят. Започвам работа, но след като още няма национален бюджет, все още никой не е започнал и не се знае кога ще започнат, но да, има такъв проект и там условията са по-интересни доста от програма Солидарност. От 12 до 24 месеца им се дава право на заетостта. И плюс проект Родители в заетост, с който искам да приключа, защото това е нещо ново,
писахме становище към Агенция по заетостта и отговорът е, че могат да участват не само украински майки, абсолютно всички националности, т.е. това са за родители, които искат да започнат работа, но няма кой да им гледа децата, поради това, че няма детска градина, примерно няма място, и тогава тези майки могат да се включат. Обаче, какво е интересното? Ако, примерно, имат леля, имат, преди можеше с баба, но сега баба не трябва да е пенсионерка. В смисъл, преди може да са пенсионери, сега не. И ако има някой по-млад, може да заема длъжността детегледач на същото дете и роднинска връзка не е пречка в това. Тоест, може да изпращате като медиаторите, може да изпращате тези хора в бюрото по труда да се регистрират първо като родители, които искат да започнат работа, и второ, тези, които могат да гледат същите деца и заплатата е минимално заплащане. Тоест, гледа се собствени племеници на заплата. Което, нали, хем работа, хем майката може да започне, хем някой ще ги гледа тези деца и ще се решим все пак по някакъв начин с детски градини тези свободни бройки. Благодаря ви много.